на Минчо мајстора покриви бетон, работата им е здрава. Минчо мајстора събира всички рано сутринта и започва пак голямата борба. Руди мајстора бачка много здраво, професора реже желязо, всичко става право. Иво бетон забърхва, а Пимпос майтапи ги побърква. Беко носи чували без домора, Гоши знае занаята на народа. Покриви пралят, бутат стари къщи, след тях ново става всичко. Минчо мајстора ви показва как се работи на бързи обороти. Всичко им върви. Айде, айде, айде! Беко, Иво и Пимпо пак гърмят, Руди, Гоши и Виктор редят. Айде, айде, айде! Тая бригада няма никаква почивка, сутрин рано тръгват с музика. Мимшо Штефа гледа всичко отстрани и на младите акъл дава им. Където минат, стават нови къщи, окривите здрави, хората доволни.